Първите електронни компютри, създателите им и годините на създаване, 1. Колосъс. Създаване, 1944 години създатели, Тами Флоуърс и екипът му, Блечли Парк, Великобритания. Цел – дешифриране на немските съобщения по време на Втората световна война. Забележка – първият електронен компютър, използващ вакуумни тръби. 2. ENIAC. Създаване, 1946 година създатели, Джон Преспарекерт, Джан Преспар Екърт и Джон Емокли, Джан Мочли, University of Pennsylvania, САЩ. Цел – изчисляване на балистични таблици за армията. Забележка – първият напълно електронен, общо предназначен компютър. 3. EDVAC. Създаване, около 1949 година създатели, Джон Преспарекерт и Джон Емокли, с концепция на Джон фон Нойман, Джан ван Нюмен. Цел – първият компютър съхранява на програма. Забележка – въвежда архитектурата, на която се базират почти всички съвременни компютри. 4. UNIVAC. Създаване, 1951 година създатели, Джон Преспарекерт и Джон Емокли. Цел – първият комерциален електронен компютър за бизнес и правителство. Забележка – първият електронен компютър, който се продава масово извън научните лаборатории.